Втори продукт. Виждат ли се добре? Млечен кукрес чайно дърво. Крем с два вида тамян. Паста за зъби от Малайзия, ганожи, малка 40 грама и голяма 150 грама с габарейши, ментово масло. Да. Здравейте! С вас е Мария Пенева, ганотерапевт. Искам да споделя с вас днес темата на нашия лайв е ганожи, паста за зъби. Едно уникално малайзийско чудо на природата, на нови технологии. Тази паста за зъби, паста за зъби. Тази паста за зъби е с габарейши, ментово масло, без флор. Има 72 предназначения и последното е да си измиеш зъбите. С тази паста за зъби може да си я сложите, както бяха нашумяли по COVID пандемията. Постоянно да се дезинфекцираме, съответно знаят много хора какви им ставаха ръцете, съответно много хора развиха и алергии от спирта и от всички останали продукти, които бяха постоянно да се измиваме, постоянно да се дезинфекцираме. Тази паста за зъби, заради ментовото масло и сега ще ви покажа как изглежда рейши, защото в Европа и в България не е много разпространена, хората не я знаят. На японски името е рейши, на китайски е линджи. В България имаме тази гъба, нарича се богородична ръчичка. Това е дървесна гъба, дървесните гъби не са отровни, те нямат и двойници, но тя по по-специфична технология се използва, защото тя е много твърда, тя е като дънер. Тя е като дървесината, толкова е твърда, като целулоза е и трябва по специален начин да се използва. Много хора я разбиват, пекат я, после я разбиват, правят я на чай, докато тази компания DXN, малайзийската, са открили как да я отглеждат на чисти места, в ферми, най-голямата ферма в света за габарейши и съответно да я вкарат и в един продукт, който е за ежедневна употреба. Защо? В описанията по-долу ще изпишем тези предназначения на паста, за която може да се ползва. Защо започна да ви го говоря това? Първото нещо, за което на мен направи първо впечатление, когато ме запознаха с тази паста за зъби, е, че мога да си сложа на ръката, както е сухо, да разтрия. Съответно получава се един филм, който първо греши много хубаво на мента, второ се дезинфекцира, стават ти леки ръцете. Да, измиването, няма как да изключим измиването на ръцете, но това е бързаме, някъде трябва да сме чисти. Това е аптечката в моята чанта. В Индия го наричат, понеже гъбата рейши е антибиотик, естествен антибиотик. Има много информация за гъбата рейши, ще пуснем долу под коментарите повече информация и за рейши. Тя се използва като антибиотик и в Индия и казват, че това е антибиотик в туба. Тоест, ухапива насекомо, подуйте се, имате я пастата под ръка, отваряте, слагате малко, намазвате и от червеното и подутото почти няма следа. Изгорите си също, херпеси, проблеми, които са трудно преодолими, за тази паста няма такъв проблем. Да отидем на зъбите, понеже няма флор и е натурална, който е запознат тук с цветовете на
пастите за зъби, забележете си вашата паста за зъби. Какъв цвят е тук? Правоъгълничето. Синьото, това синьото означава, че има и медицински претенции. Светло-зеленото и зеленото означава, че е органична. Тоест няма почти никакви отрови. Колкото по-тъмна вече почва да става. Има в червено, има в кафяво, има в черно. Колкото по-отива към черното цвета след синьото, толкова повече химикал има в пастата. На времето, когато аз се оправях щитовидната жлеза, ще имаме специален видеолайф за това. Първото нещо, което говорих с един пилкар от Стара Загора, той каза така: момиче, намерете си хубава паста за зъби, която е на билкова основа, която ще ви помогне за зъбите, но в същото време тя не трябва да има флор. Има ли флор? Флора е тежък метал и то е първото нещо, с което ви сутрин, обед и вечер, слагайки и ползвайки пастата за зъби да си измиете зъбите, съответно флора влиза във вашия организъм и щитовидната жлеза не може само с него да се справи. Така че, дори колкото и билки да ви изпиша и да пиете по 1 литър, деца казва, на час от билковия излек, ако паста ви за зъби е с флор, ефектът е много малък. Тогава я нямах тази паста за зъби. Не я познавах. Макар че фирмата вече е на 30 години. За съжаление в България е някъде от 10 години, за моя радост, не само за съжаление. Радвам се, че имам тази трибуна да споделя с вас. Тогава ползвахме сол, ползвахме сода и съответно аз така стигнах до тази паста за зъби. Оказа се, че освен, че няма флор и няма опасност за щитовидната ни жлеза, това е както при мъже, така и жени, щитовидната жлеза отговаря и за нашия хормонален баланс и за нашата емоционална стабилност оттам. Така че препоръчвам горещо. Люта е в началото, е много люта, много свежа, много силна е, аромата е много хубав на мента. Като цяло в началото, докато убие гъбички, бактерии в устната кухина, доста люти, направо ти изтръпват зъбите първите 2-3 дена. След това вече не се усеща така, но щом сърби, люти и щипи, това означава, че работи, че е силно. Ако ви боли гърлото, намазвате отвън, слагате малко на върха на езика, разпределяте по непцето, общо взето може да се ползва като лукче, като много приложения. Ще пишем в коментарите по-долу. Това е за сега, не искам да бъда много словна. Поръчайте, опитайте. Ако има хора, които се я ползвали и попаднат на този видео лайв, с удоволствие, трибуната е тяхна, могат и те да споделят. По-нататък ще имаме и тук клиенти, приятели, които се я ползвали и ако се престрашат да станат пред камера, ще направим лайфове и с тях, защото едно е само един като ментор да говори, нали, от първо лице съм аз да ви запознавам, но хубаво е да се видят и страничните реакции на приятели. Няма да бъдат подкупени, гарантирам. То се вижда. Благодаря ви, с вас беше Мария Пенева. Следете другите лайфове. Смятам, че ще намерите още полезни продукти. Хубав ден!